Здравейте, приятели! Емо, моето с помощник фризьора ми и фризьора ми. И аз съм всъщност техния фризьор. Писана ми е бил стилист 2-3 пъти между другото. Той може преспокойно да конкурира много хора. Малко вземе в сцената. Полеви условия. Не. Опа. След малко ще видим повече, приятели. Варна! Всички премени кое? Да! Господа, тук се намирам пред една кола, пред тази кола, защото е късно вечерта, а това е официалният старт на моя влог. Влога е от Варна директно. Тук някакви фенови. Направо ми писна от тебе цяла вечер да ми ходиш след колата, брат. Добре, ще се снимаме после с тебе, няма проблеми. Приятел, навсякъде фенове, братя и сестри. Да, ние сме във Варна и това е официалният старт на влога, който е бекстейдж от най-яката лятна песен. Осветителя ще бъде уволнен, дами и господа, но това не е важно! В момента Вирго и Дара пеят на сцената, но ние си тръгнахме, защото просто не мога. Но беше жега, хора. Много е жега. Вече е сутрин. Да, прибрахме се с нощи. Беше много готино на Кока-колата. Но днеска ще е още по-готин ден, защото снимаме чистак, новата хитачка между СКГ и Криско Боро Първи. Лятната хитачка, която вече сте чули. Така че Вирго ни чака, т.е. Вирго ме чака в мола във Варна. Оттам ще тръгнем за обеда заедно с Изи е яка. Знаете мацката и компания може би. Но ще ви покажа след секунда. И отново сме тук. Дами и господа, вижте, това е Изи, Вирго и Мишел избяга. Добре. И да, разбира се, че преди да снимаме клипа сме с чанките и турбите. Минаваме през молчето, иначе какви инфлуенсъри, звезди и всичко останало сме, ако не минем през мола преди клип. Те се пак го и показваме сета. Изето сега, че е много яка, не съм направила аз, дами и господа, но е много яка косата. Той каза, че ще ми подобри косата в най-скоро време. Очаквайте. Може ли моя колко? Да, с удоволствие. Не знам, когато седа съм постригал. Мишел, кажи здравей на хората. Да. Това не звучи никак добре, кога последно съм да постригал, но ще пострижа
Преди да си тръгна обещано. Обещано. Влезнахме в един много як хотел, където това трябва да ни е бекстейджа. Еми да. Еми не е зле. Голям бекстейдж за 4 човека. Майко. Си Ариел. Слей. Ето ни го аутфита с Мишел, ще сме матчинг. Оле, вие ще сте продавачки на лимонада. Да. Да скрижи на Майя, ама. Скрижина. Дами и господа, тук е Поли. Стилистката на стилистките. Най-добрата, най-доброто знаеш. Yes, бачо! Може ли една лимонада, извинявам се? Танци или без танци? С танц задължително. Пълна програма. Така. Не. От филма е такъв, че съм в колата с митака и съм такъв. Влязах за плотник, викам, плотници са ми най-трудният човек, защото някои плотници ме кара да излижам един такъв изсипан. И много рядко плотника ми някакси ми отваря тук раменете и това. И видях той буквално и така мега на фристайл в дешка и викам, чакай го пробвам. Но ще яко иска да изкараме една седмица в този хотел всички. Ами айде да Е в тази конферентна зала. казваш. Тази конферентна зала се събираме да се убиваме. Ами айде да осигури Да правим го. мазното парти. Кажи, аз съм Вирго. Това нещо, което аз бих казал. Ох. Когато аз съм Вирго, ще ми кажат кой. Да, Той за мен. За мен има. Това са чантичките на Вирго, дами и господа, които работят с температурата. Термочанти. Термочанти. Я обясни ти. Да. Именно, виждате субтитрите тук отдолу, точно така. Вай, имаш ли още едно витрил? Твоето е. Аз си даваме бати материала. Пудра? Може ли се? Разбира се веднага. Искаш ли първо да сложа нещо, което да не е пудра само? Айде седи. Ма такова не мога цапай много. Всеки път Край. Аз такова всеки път, той всеки път едно и също ми казва. Какъв продукт поставяте в момента? Сега това е един много скъп биби крем, защото тази звездна кожа само с скъпо трябва да се работи върху нея. Който биби крем, идеята му е да изравнява тена. Ами, понеже сме скъпа продукция, имаме голф количка, виксана е шофьора. Разбира се, без стилистата ни никъде не отиваме. Тръгнахме. Айде, батко. Ай, бачо. Пеп се много кръдър. Да, само с завоите да сме леко. То лесно се кара от това, малко е цирк. Аз цял ден бих се возил напред-назад с това. Това 100% може да са такова, брат. Може да са чипоса да върви повече. И, дами и господа, след секунда точно сме на снимачния сет. Що ма снимаше? На какво правиш това? Кука, че първи, Аз ще съм първи. Ай, спаем на бас. Ей, дами и господа, и директно сме на първата снимачна площадка, където Захаринчо. Ай. Е, тук. И целият екип е тук, да, разбира се. Това са ни продавачките. Много е продавачка. Аз съм на башката за една. Ти си клиентка. Аз съм клиентка. Една просто смъртна клиентка. Малко им отличаме и погледи. Много ви ходи там. Ето го господин режисьора. Той както винаги не ми обръща внимание. Но здравейте, красиви мои момичета! Ето вече ми предлагате гушкане. Мирко, дами и господа, как да не го гушна? Аз писата ме от коцанарско клинка, чакам вече. Чакам мобил. Най-много мразя, когато си легна с някой на сутринта, като се събудя него да го няма, Мирко. Ти къде беше тази сутрин? Маняция, спим в различни стаи, ни изобщо не го слушайте. Чист педал, чист педал. Пак ли ти, бе? Чили е, момче? Пау! Шиджи убийнко не напусна сърцата на главата, са качим. Окей. Добре, нали? Не Е, много си добре. Не виж, той Професионален танцор, може би. там в България само маркетингово името. А не, няма ли снимаш клип вече? Ще покажа един кикфлип. Я ми покажи един клип. Клип. Чай. Ай, покажи. Така ще и паднем батерията, ако са най-такъв трик направи направо. Но каза, че втори път не може, защото се ударил малко. Здравей, му! Здрасти! Този влог не те е виждал отдавна. Не са. Да. И аз не съм го виждал. Да, има имейл. 3, 2, 1.
Може да се опиташ да не мърдаш, Мишелко, само за 5 секунди. Не, Мишел, много яко е застанала, между другото. Дами и господа, една от най-яките мацки, малко извънземна. Това е моята жена. Заповядайте, извинете. Извинена сте. Госпожице, Да, здрасти. здрасти. Да ви питам, вие от коя планета идвате? Ами, не от Земята със сигурност. Може би от Орейнас. О, да, така изглежда. Тя ми е любимата. Hello, miss. How are you? Ooh, girl. Страхотно, топло, хат. И ти си много хат. Мишел, имаш крила. Би пил едно. Да, много ми се спи човек да се дигна малко. Но не това е важното, дами и господа, което иска да ви покажа. Иска да ви покажа тези уникални неща, сготвени от тази уникална жена. Мели, ви добре я познавате всички. Тя е направила всяко едно нещо домашно, включително сосчетата. А вътре има нещо като... Всъщност има патладжан. Какво има, Мели? Би ли представила? Има патладжан с моцарела и доматен сос, не изглежда много яко. Против, Разядка с чушки, осенова паста, домати сиреца. всичко това си го правя ти. Yes, и таратор. И таратор, дами и господа. Направо ги уби. Абсолютно. Това е най-яката готвачка. Сега обаче тук виждаме някакви други неща, дами и господа. Не ви говоря за момчето, говоря ви за тези сладкиши. Кое е това? Кой го прави? Негърче, Мели го е правила. Негърчета. Рецептата всичките. Добре. Писано, искаме рецепта. Добре, аз ще ям от негърч. Тук има дуетно изпълнение. Това е на Мели, това е на Мишел. Сега ще ги опитаме, дами и господа. Започваме с криспи десерта на Мишел. Мишел, какво съдържа десерта? Бътър тесто с сладко, сега ще ви кое. Ами, много е леко, като текстура, но сладкото е ягодно. Яко е. Баничка с сладко. Само, че текстурата е различна от баничка. На всеки клип се намира един досадник, където да върви с камерата през цялото време. Не съм същия, он беше с шапка, брат. Той ли е вярно? Брутално е това. Уникално е. Много е. Свърши. Ето го досадника отново. Само тия хора да се махнат там и да тръгвам. Към нас. Здрасти! Снимате? Здрасти! Какво снимаме? Снимаме новия клип на Виксана, Мишелка, Боро и Криско. Имам много тарафа. Що без тебе, бе? Не знам, казаха ми, че не искат да участват. Сега е. Добре, кът. Добре, пак. Още един път. Но генгста карат колелото. Дами и господа, за моето участие в този клип, това е моя хонорар. Той ще батиш от макип. Брат, много ти благодаря. Те да сме живи и здрави да сме. Иляне, това ли не е му? Да, ще спиш с нас. Той? Цял живот за слава. Цял живот за слава. Добре, камерата работи и начало. Дай, Виксън. И навиждаш. Добре, дай го направим пак. Кът. Дай, Виксън. Кът. Прави се. Навиждай. Кът. Вие в момента Виксъна ще пее през цялото време на камерата, а вие през цялото... Братя и сестри, клипът продължава. Само че аз не продължавам, защото Викса не продължавам аз. Уволним от продукцията. Го мързи пак. Не. Защото не му плащаме достатъчно това истина. И той не е достатъчно добър приятел, за да остане за безкористна присъственост. Да, разбрахте какво имам предвид, но въпреки всичко си изкарахме един уникален ден. Часът е доста по-напреднал, съвсем далеч от сутринта сме вече, така че съм си дал дължимото и
Клипа може да го гледате вече, защото той е онлайн по всички платформи. Дай се! Може да, може да го Гледайте цъкнеш. го вече много яко и горещо. Абсолютно горещо най-вече. И така, приятели. Сами? Да. И за финал ли си тук, е? Да. Много си досаден. Да. Да. Ай, брат. Да. Ай. Да. Свърши ли? Свърших.